Какво прави, мамо, той? Пипата? Мая! Какво, Майя? Внимавай, не му дърпай много ръчичките, нали? Я го цункай, мамо, да се зарадва той. Ой, на здраве! Опа, дай му биберона, така. Хопа, Бобо, биберона излезе. Айде. Я му изпее една песен на Боби. Цумке бърз, так, фил, клюк. Да натисна там и те да пееш, ли? Хубаво ще натиснайте. Какво има, мамо, там реклами? Майя? Geburtstag, viel Glück, zum Geburtstag, liebe Maya, zum Geburtstag, viel Glück. Ето, Боби се събудил вече. Гладен ли си, маме?